сега 2-3 метра. Натъкам, да. Има дето примерно горе-долу към 50 метра, така пак разкатерим нагоре. Калашов екстрем. Какво да не му вземе заболи? Нещо не му работи, то защо не дава газ? Колко да дава? Да върви? Аз затова те питах дали нещо не мога пепнем нещо. Да въртим делко нещо. Делкото ли? Ага. Аз мога да си го да въртва само. Той как да върти делко? По негото дикол на обратно. Наобратно. Упс. Добре, че сложиш колан. Добре, че сложиш колан. Аре, Да. що? Да мога снимам. Аз нямам такива коли като него, тя. Ти нямаш такива купи, ама имаме сърце. Упс! То що ни кара, бе? Кой кара? Настигаме го много бързо. Падна ми. Падна ми това. Той го, шоткът. Упс.
назад. Маленько, но... Ну, как тук, човек, какво става? Дай му е! Аз не вървим без спирачка, натискам. Знам бе, човек, как го караш? Как го караш с спирачка нагоре? Да бе, аз спомням. Не мога да разбера. Нагоре върви с спирачка. А надолу не знам. Сега ако фани нагоре, ще пръзна. И не фана. Познавам. Нагоре. На къде бе? На къде отиваме? Аз не знам, ти карай. Добре. Кой вика? Нагоре страва. Вика, каква хубава кал. Кал като кал. Подумам. Назад.
са. Ма кара да драм назад. Само ще ми се качи сега нагоре. Ще правим кичеци пак, след малко ще има пас мини. Тъй, сега ще видим какво ще стане. Добре, аз минах напряко, той що не мина? По женското ли мина? Да. Да, ама ние сме с 230 коня повече. Така че се един да пръдне имаме вариант. Нещото, А той няма. защото минахме на... По това дето е, нали? Пряката ли не? Преката. Не ти обясних. А той по женско. О, ау! Добър ден. Знаеш какво се седна? Вярно? Диференциала, да. Упря, да. Той му упря диференциал. Май ще излизам да снимам. Чичо, какво стана? Там знаеш какво е? Къде? Оле, той няма ли бетка? Има бе, как да няма? Няма. Как да няма, виж, че отдолу Не бе? може да се ползва. Значи ще дръпни малко. Нана! Пас мини е! Тъмън това викам на Нанко сега, след малко ще има пас мини, и его. Той нямаше и 20 метра.
къде се отива? Не знам, няма го за навигацията толкова. Няма къде отива. На пътя? Не го знам на къде се отива. Аз завикам тук. Аз ме страх само от водата, че с сила, аз не шноркел. Няма леко, участвам по-добре. Страх съм от водата. Ти го вика как ще стане? Как ще стане, вика да обръщам? Пусна блокажа отзад и той сам се развърта. Да. Добър ден! Добър ден. Вие на къде? И аз не знам вече. Гората. Моля да ме обясниш, къде Някъде сте? в гората. Къде сте тръгнала с тия хмаци? Извинявайте, да знаете пътя за Пловдив. Пътя за Пловдив? Не, ама за неща го знам. Ужас, човек. Защото по навигация тук не докара. Тук ми докара вас по навигация. Бананите. Добре, ще излезеш на една поляна широко. И строят, изкопали се от лявата страна за... И после вика, не е тук, не е тук. Измена стане. Да, ама тук що объркахме пътя, той му обяснява за пътя. Не сте го объркали, народ да... Извинете, това ли е пътя за морето? Кое? Какво ще разбръзва? Остър десен завой през горчетата има път. След като минеш поляната, от дясна страна имаш тия малки горчета. Не, отдясно, отдясно. Минаваш поляната с вилата. И има една барака на пътя. Отлява се. Някаква барака дървена с това. Точно срещу нея завиваш надясно на пътя. Да. Абе, те много стъпки имат. Какай му да фаща нашите дири? Защото нас ще карат. Ага, добре. Не знам как ще дойде тук само че. Да, разчистено. Караш по пътя, той прави така леко ляв завой и след това ще видиш барака на пътя. Дилян, ако знае какъв филм се забъркай. Направо. Диляне, ако знаеш какъв филм се забъркаш, направо бързо ще тръгваш. Няма. Не ги слушайте!
Срещу барака. Сега ще видиш какъв филм ще е с него тук. Кажи му, че лебедка се не ми работи. Дали на задно да кажа. Бочка каза на задно да кара. Кале. Бе, не му говори за коловози въобще, бе. Айде. Илко, кажи му, че моята лебедка не работи. Айде, идва, че Нанко закъси, не мога да стане. Да, бе, Нанко закъса. Ти стане Нанко да закъса и тогава ще видиш какво Значи, по този път само караш. На едно място има пак разклон. Не, виж му изражението. Да, обратен завой и нагоре тръгна. Той на 5 минути. Гаси да го изчака. Да, бе, ще се гасим. Тук ти матик работим, Нанко. Не знам, що се оправдава с тебе, бе. Нанко, с асфалтовите ти губи, иначе не може да бъде. Даде, за него ти говоря. Канал метър и половина. Деляне, ти ако знаеш какъв филм се забъркаш, направо... Те само седат и са хила. Не, бе, не сам е изсъхнал, бе. Кой е съкнал ли ги слушай, бе, човек? Къде е съкнал, бе? Ма изсъхнал, бе. Аре, бе, ай, че ми изгоря ноцата, бе. И гърми. Тръгна ли, бе? Мъча са. Да идвам ли? Ти си близо много. Чакай. Аре, бе, включи на първа. Там на първа, на втора. На втора. Последната втора, на коя друга е? Първа дълга. Не знам, Нанко на пета кара. Пета, шеста. Той Нанко не знае на коя кара. То му пише, бе. То му пише, бе. Пиши му. Да, на мен ми пише на коя скорост съм. Пиши му на коя скорост. Пета, шеста. Отиде е пета, шеста. Кой ще каже, бе? Пета, На шеста. таблото му пише, бе, на лоста. То му е модерно такова. Таблото, Цветен дисплей. Там имам дисплей. Добре, аз не ме е ясно. Вие сте тръгнали с 35-ци, 37-ци, момчето с 33-ки го карате тук в тази батак. Как ще стане тази работа? Се отрепим, да, и гледай, и ще завали, гледай коса. Типа, много по-шлив си станал, бе. Ма ти ще го дърпаш. Ти ще го... Той наше дъпа. Как той ще дърпа? Той не може да дойде до нас. Ние от тук нагоре още имаме да ходим. Нагоре, по-добре. По-добре. На барута нагоре изсъхва. Дали каза, че е барут начин. Няма такива полувози нагоре. Те ще си до фаровете, сигурно. Деляне! Деляне! Говори, те чувам, знам, представям се. Дали? Ти ми казвам, аз ако... Кой ще са чу? Ко знаеш, Илко, как хидно са хили? Не, е верно. Тук катера едни камъни. Катери. Какви камъни? Къде ги намери тия камъни? Там на левия завой камъните ли, бе? Добре, то пред нас никой не беше минал. Ние вчера минахме. Ма то много е валял. Той сега и днеска е валял. Вие като минахте, от тук панахте ли като минахте? От тук? Не, А къде кара? Само го загледах. Тук нагоре. бяхме си по царския път, по магистралата, ама. Бата магистрала, гледай какво става. Они къде го дърпаме? Още на влизането в Борвата горичка. Там в началото, само преди ти го и беше пуснал долу. Докарал Гуми дето за асфалта. Нали ти казах, ти с тези гуми... на балбука да не влизаш в някой гол. Нанко, ти с тези гуми идваш, ама имаме 250 коня повече. Колко? 250 коня имаме повече. Помисли, че ще влиза в някой гол. Ама ти 3 километра, включи трета, бе. Каква трета, бе? Той е на първо някакво. Ау. Ау. Да ни завива. Няма да завива, тук ще Той начака. ще наводи, той знае пътя, най-добре. Той ще наводи. А кой ще го води? Газдачо го става. Чува, идва. Фарчета се виждат някакви.
Гърми, чучо, след малко ще виж какво става. Бури, мури, сняг ще завали. Виж го, бе. Като полицай, бе, човек. Път на помощ. Аре, бе, Диляне! Дай там горе! Там! Дай тук, бе! Дай тук, бе, къде там спира? Закъса ли, бе? А? Ко вика? А как сега тук? Чакай! Това беше! Дай каза! Дай! Върти ляв. Ще опре до коляно. Пак спирачка. Да, Пак спирачка. няма как да се нарича. Трябва да видим нашите зрители, тези, които гледат канала и го седат. Ако искате да направим един подкаст с патрула, може да пишете в коментарите и ще се организираме и ще ви покажем патрула за какво става въпрос. Какъв мотор, какво е, що е, абсолютно всичко. Пишете в коментарите. Това е интересно. Набарахме кака пътека. Това е интересно. Тук излизам от гората.
минахме по-напряко. А тук е поделението. Да. Сега се усетих вече. Извинете, това ли е пътя за морето? Не, това е за на- Варна. Навигацията на доведето. Да. Значи, към 700 метра карате по черно, оттам асфалта. Какви 700 метра, ние до сега 40 км в гората. Тия Останаха. богове, къде ги намерим? Това да може да ни забърши малко отстрани кълта, бе. Да, виждам колко е. Чакай, че Варна обясни за къде е за Варна. Обяснявам, това е пътя за морето. Защото навигацията на доведето. За Смолен, колко ги е прекарало тук навигацията. Ти се джаба там от чилички. Ма не, бе, това е нарочно да може да отбере малко. Трябва да се заключи хъбовете. Аре, Да, Кое, бе? ти. Кога, бе? Почва харда. Сега е всичко тук. да. Да може да се приберем направо през нас да ме оставите. През кое? Или Нанко да мине, не знам. Или... Аз къде е така? Си взимам Вкъщи, джипането. бе, не, бе, вкъщи, а. у вас ще остане? Нали ще кажа, утре ще го правим. Да. Или в други ден там, без значение. Добре, айде карай, Диляне, към На къде? караваните. Към каравани. Какви сте каравани? Наши, бе. Нашите бе. Там де... Там де минали път. Дилян сега ще води, да закъсиш. Какво там? Сега ще зарове. Аз не съм с такива гуми. Еми, Не, бе, аз виках там да отидем, когато е вече с сериозната да работа. можете да направите канал. Еми да, сега Да. какво ще си играем? Той би стои... Нинджи ще ставаме пак. Пушва малко и глава. Да.